кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. По традиция ръководителите на клубни форуми в Общински детски комплекс Петрич ще провеждат и тази година занимания с децата през месеците юли и август. Утвърден е графикът на същите, а лятната академия започва от 1 юли. Заниманията, както всяка година, сме нарекли лятна академия Весело лято. В ОДК ние все още продължаваме работа, тъй като има групи, с които не сме приключили учебните занимания и те си провеждат своите занимания ежедневно и както са си нормално по график през учебната година. Става въпрос за групите, които са от 5-ти клас нагоре до 12-ти клас продължават. Продължават и участие в конкурси на национално и международно ниво. Имаме и сме щастливи от това, че децата от двата ни клуба, Гюргьовче и Мания, бяха вече на два големи форума, национални и международни, се завърнаха доволни и щастливи. Продължаваме работа до края на юни месец, след което учебните занимания се преустановяват и започваме и откриваме лятната академия, която при нас всяка година се развива последния начин. През учебно време имаме годишно разпределение и норматив на учителя. А през лятото учителя е длъжен да даде дежурства в Общински детски комплекс и по време на дежурството да има занимания открити с деца, както и да наблюдава и се грижи за материалната база в младежкия дом. Искам да кажа, че тази година графика е направен, готови сме и ще го поставим на вниманието на обществеността в най-скоро време. В времето на лятната занималния ще имаме занимания Мис Грация, когато госпожа Димитрина Георгиева е свободна. Ще има изключително много занимания с деца, които не само възпитаници на Общински детски комплекс, а на всички желаещи да покажат своите умения в областта на модерните танци, на грацията и на красотата, която излъчва едно малко красиво, нежно момиченце, фея на красотата. Значи след като цяла седмица репетират, ще има един ден в седмицата, в който ще имат състезание Мис Граци. Това е идеята. А пък всички останали други колеги по същия начин цяла седмица ще имат занимания с децата. В един ден, когато са дежурни, ще имаме дни, в които ще имаме конкурс екопленер сред природата по рисуване. При нас е весело, господин Дайраджиев ще пее и ще имат конкурс за забавна детска песен. Освен това, от едно детенце разбрахме, че имало желание да участват и с рок изпълнения, така че ще има и такива, и така при нас е весело и с рок изпълнения. Освен това, по времето на дежурството на госпожа Гегова ще има състезания и викторини на тема Аз обичам България. По времето на госпожа Вера Георгиева ще се състезават и ще разучават народни български хора и ще има състезание, съответно, което ще бъде на тема Българска народна реченица. Всички деца ще могат да играят реченица в деня на състезанието. И така, по време на дежурствата, които сме определили с колегите, ще протече лятна академия. Нужно ли е предварително записване от страна на децата, които искат да идват? Да. Аз ще покажа графика, ще видят децата кога, ще са съответните занимания и ще могат да се запишат, ще оставиме телефон за връзка и така ще могат спокойно да се записват всички желаещи деца. Искам само да кажа, че всички занимания тази година ще се провеждат тук на място в Младежкия дом от 10 до 12 часа. Продължава и записването за новата учебна година в Общински детски комплекс Петрич. Подрастващите ще могат да избират между 9 клубни форми, утвърдени през годините до сега. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.